Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини-игри, където ви предстои да гледате и една нова мини-игра, която до сега не сме играли, а именно Beat the Bomb, при която имаме превозно средство, на което има бомба и ако времето на бомбата свърши, гърмим и губим. Какво ще се случи, предстои да видите. А освен това и превозното средство е наистина интересно, карт-количка, така че ще бъде още по-готино. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тези мини-игри, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И още нещо много важно, моментът, който от наистина много дълго време очаквате. Днес в 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще правим обир на банка с Игор. Ще бъде епично, така че не изпускайте днешния стрим, линк към него може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Втори рунд. Добре. Стой далеч от мене, Василе. Далеч! И монстър си стой далеч от мене. Ощавай, Василе, че ще го на тебе, ама няма кой друг. Ако не бутнат някой, не знам какво ще правя. Василе, завърти ми готова да ти помогна. Чакай! Предай скапаната бомба, бе! Ти го косна 10 пъти. Василе, отрежи ме, брат! Как си толкова смотър? Не пиеш, че ще ме презве на мен! Защо ме бръсна пак? Мозре, ще ти изпапкам! Айде всички карантина. 3 метра разстояние. Ти говориш, бе? А, още си говори за някакъв. Той така си е свикнал, защото го игнорират като я рабини. Що бе? Ема расист бе, ехма расист. Не, базикам се. А, базикам се. Внимавай, че това се... Коце! Чакай, че го гледах, брат. И си стърбуших. Абе, естествено, бу... Киворчо ще умре. Бум. Коцака. Ей, иградате мрази. Това е докато не умре. Е, ти да те му караш. Ела тука. Чао, бе. Така, моля ви се, не ме шибайте. И мене също, ако може. Да, това просто пита да ме. Бомбата е отдолу, Митко я взе. Не. Айде! Бум! Вие бухте ли карали в Европа или в България или в Америка, бе, хора, бе? Взимай! Има 4-5 страни с ляво движение, тия всички от ляво ми тръгнали. О, всички ли сте от Англия, бе, мама ми мръсна? Да. Ходете в Япония, като искате да карате отляво. Цак, мурдай. Чай, че той ще гръмне под мен! Добре, не гръмна под мен. Е, баях ти лошите, брат! Кой е емперъра и тонката? Караме насам? Пич, няма къде е другата? Не... Пингвинчо! Пингвинчо и емперъра! Айде! Бум! Смашър и хард рок. Как не взе бомбата ти? Кво става, момчета? Новината умряха. Скъл йо да го бръска. Това скълчето ли е, бе? О, не. Чакай, бягам натам. Добре, мисляме. Далеч от бомбите, далеч. Колата ми е полумъртва. Аз ще го върна обаче. Колата ми е полумъртва, аз те обърнах. Котио! Бягай, Котио! Ей, той какво направи? Ей, защо казваш? Ей, той е мъртъв. Той трябваше да пробвам. Просто нищо няма да пробвам, брат. Ясно! Ясно! To the left, to the left! To the right, to the right! Бум! Бей, коце! Как бомба, бе? Айде! Карма, за това, че ти опита да ме убиеш. Е, не, предаде я. Браво, Фокс, върза ти! Фокс, тупър! Ето че, Фокс! Къде е другата, бе? А! Еее, това замина! Няма да я предаде, Фокса загина. Мърдни лисици! Трупове на лисици! Не, трябваше да го гръмна, бях една секунда, исках само една. Фокс, уголя ли, бе? Аз си разправя стратегията на тя, размазват ми колата, за да могат да ми я предадат по-лесно. Фокс, бе! Аз ще го направих, Коцо. Давай. Айде! Коцо! Коцото хвърля боба! Давай, Коце, пълни гащите! Само Коцото ли хвърля боба? Ай, монстра хвърля бомбата! Бомбата? Васе, ако ти ми някой, Васе, ако ти бутнеш ми някой, ще живееш.
Брат, да го имам. Ето, тъпи, не. Пах ти улюбопрен. А така. Може стара да умира. Айде. Не, той ще спаси. Защо е толкова тъп? Живи и здрави, да му да умреш, пич. Това беше много гадно от моя страна, ама какво да правя, трябва да се живее, брат. А защо не ми завъртиш някой, за да оцелея? Това ми кажи, защо... Брат, стигаме до финала! Аз ти и кой? Не, само монстъра няма да бъде. Йес! Как е само една бомба, бе? Как е само една бомба? Чакай, не, монстър, ти взе бомбата. А, не мога екран на язе. Между другото, знаеш, ще умрях. Защото колата ми е толкова смачка на задната гума, ми изскочи и паднах. Защото колата ми е като триколка. Монстър, нямаш... ти знаеш как язе? Аз? Не, не ми пука. Аз казвам как паднах. Колата ми беше смазана от всякъде. Нямаше как да я карам. Айде, чао, Томка! Този тъп ми, защо караше към тебе, бе? Да кажем, чао! Е бомба. Дърпай! Понестина дърпай. О, вот си умер. Айде! Удри! Брат, защо тебе не те блъскат непрекъснато? Оу е, оу е. Мене ги чакаме. Ми... Пенукла, ми кажи защо не те блъскат непрекъснато. А какво, знаеш колко пъти ме измандръсаха? Айде, имаме ли грип? Да, имаме. Мене? Да, имаме. Имаме, брат, кепко мразат вас, това старт. Мързи ме да го правя. Ама всякакво е различно. Това в началото ми беше толкова трудно. Това как се кара? Ужасно се кара! Добре. Аз съм лопа сега. Това безконтактно ли е? Да. Да, всичко в този сервер вече е безконтактно. Ей, точно пред жената ли съм, бе, брат? Супер! Това губи всякакъв смисъл да се състезяваш. Е, перфект. О, как дрифти това. Окей, Thunder стирва. Да, това е ужасно. Кое? Аз го разбрах по друг начин. Но картинг няма ли го в Project Company? Аз ще отида като речелият, не ми се карам. Омага, аз не мога да се отдалеча от пистата. Какво ще ме респауне? Не. А, това е тайм. Тайм в кутия ли е това? О, боже. Да. Сега бе, брат, там. Разкарай се от тук. Бягай, бе. Аз обърках чекпоинт. Видяхме, Турбо. Аз обърках чекпоинт. О, яс. Обърках посоката супер брутално. Яс. А тъкво... Всех лидер стои. Нали, цак. Айде, мрете бе! Окей, аз вече... Сега ще видим въстето как ще умира. Също ще го спечели това. Аз съм да разтирнах толкова брутално и паднах на магистралата и се отказа. В смисъл, очаквах, че този картинг ще има някакъв... Че ще... По-скоро ще овърстирва и той се оказа обратно. Дай! Честите победа сте, ако го печи ще го дизлайкне. Добре. Очаквам се дизлайка. Ооо, добре. Това е 4 цилиндра, бе. Да. Как подскача като лагерна количка? Аз имах лагерна количка, между другото. Василе, очаквам просто да катастрофираш. Няма пък. Ей сега, следващия завой, не този следващия. Завърти. Ето завъртваме. Е, аре бе, така ли им е пистата? Не можаха ли по-права да им я направят? То не беше права. Не. По принцип ще е 500 завоя. Да. Тефи ми имаше два завоя от цялото състезание и на второ изпочах. Васил, ако не се изложи, ще се го спечели. Васил е тук някой да спектейси. Ма не, той кара много... Айде, Бито изскочи. Бито направи някакъв скок, той е рип. Властето е прекрало направя, печели автоматираш. Айде, чакам сега. Те вече няма време да вземат. Василе, ти от първите ли почна, майда? Да, най-отпред започва. Да, да.
Това е най-гнусното кларец съм карал. Да, мога да потвърдя, много ужасно се кара. Може да вкараме в дилършипа такова. Знам! Айде бе! Съм сигурен, че е закон на двумиците да се кара това. GG топко, това е никакъв шанс. Айде! Удри! Много добре, Васе, удри! Да, много добре. Почва се и си да споведам. Ай, аз ли? Ох, не мога да повярвам. Лошо ми е. Буст! Оле-ле! Тактиката тук е да се движите по някакъв периметър. В никакъв случай не да кемпите. И най-хубаво, като си харесаш цвят, си го избира тия в стена, като се удариш да не мога да паднеш. Да. Аз тук съм си харесал едно зелено. Ма дали ще е зелено? Зелено е! Беги от тука, бе! Василия, ме разкари се, като ти го наби. Дика харесал съм си тук и изглежда някакъв ме удари. Еми, то беше много огромно, това не е за тебе. Верно си. И за това трябва да удариш. Коце! Пак зелено, пак в стената, бот! Не, бе! Гледай го! Бум! Ей, спомряхте, бе! Нямам. 14 човека, добре, стана по-лесно вече. Дишам. Ей, буст, ама не го взех. Твърде лека кола взех. Зелено. Зелено. Опа. Жу скъла как се бие, бе. Дай буст, игра. Няма буст. Жу скъла как се бие, я накажете скъла. Сега ще го накажем, стой. Тихо, дано не гледа стрима. В Дискорд. Напротив, накажете го. Това ми помогна. Той сам се наказа. Йес, добре. Трима, беше карма. Няма бустове. Тука си изкараха къла, защото... Ето печелиш. То кемпи. Вини турбо, виж го. Мета геймър такъв. Вини турбо. И тофу. Няма да идеш при нас. Буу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 oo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 
Айде. Аз съм си на розово. То падна, и то падна, yes! Добре. Така. Фрото не стримва ли? Не, фрото не стримва. Да. Ти между другото знаеш, че аз в... Yes! Удри! Аз ще казвам, че ще спечели. Айде, дърпайте! Виж го кой е. Късмет, мерси! Айде! Втори раунд. Монстра може да взема! Аз ще го взема, аз ще го взема, аз ще го взема. Няма да взема, просто етерото няма добро ускорение. Етерото няма нищо. Добре, има много, много синьо има човек, много синьо и нищо друго. Васе, някакъв има аудито, каквото ти искаш да си вземеш. Ай, сега има синьо или зелено. Чакай, какво ти направих? Сори. Ами аз съм се търъс, какво ми направи? Оле-ле! Никакъв шанс да го спечеля, никакъв. Ти го пълна си като някакво перце. Я да те видя, монстър, къде си? Гледай го, гледай го, фъзито ме иска. То всеки те иска. Не! Аааа, заклещих се! Тофо изкара късмет! Заклещиха ми се гумите! Ей, Тофифи! Боже ти, мандрага! Само синьо ли днес, какво? Да! О! О! Е, само двама ли, бе? Добре, what the fuck? Ей! Брат, ти чутваш играта, ти си отдолу и се движиш. А чакай, аз подлек ли ви? Yes. Как го правиш, бе? Не знам. Пърпо? Кой умря? Тофо? А не, Тофо жив. Коце? Леле! Боже, оле, боже, аз като стана на едно място с някой, просто сяжа семейството. Коце! Василе, как ужасно ти бе шафтър? Ние двамата сме с най-ужасните колеги. Що аз се радвам на шафтъра? Не е добре. Айде. Е там някой ще умре сега. Гошо! На Гошо. Чай, че пуснаха. Буст! Взеха го.
Коцето, то ми шуби цялата кола. Малък бургаски червей. Коце, моля те, не ме убивай, моля те. Ти не ме убивай мен. Ставам от тебе. Мале, накосам. Накосам. Бийте се, бе! Няма, брат, сетъра, съм нищо не мога да удара. Но чакай, Жасе, виж, ще те блъсна сетъра, тогава какво ще ми стане? Видяли, усети ли нещо? Е, не. Ти не ме докосна. А, аз съм мъжилка. Никой не... Брат, е, търъто ми е по-криво от на Васил. Чай, че шара се фърля. Васе, виж, ще те блъсна сетъра. Ох! Това беше от лага, това беше от... Олеле, олеле. Леко, дай какво удари в същото време просто. Зелено! Живи си. Блъскайте се, бе! Няма! Ей, Коцето, ако ме докоснеш, съм рип. Аз буквално... Коце, убий го! Пиш! Ти си просто... Ти си също със шитава кола и затова ми го правиш. Рип съм... Комря! Yes! Yes! Е, как ще ми дадеш кафяво? Аз не намерих кафяво по дяло. Yes! Това е супер смутно. Си ли как си взел шафта? Честно кажи. Така, радвам ме. Виж ли това аудито отпред? Той е 10 пъти. Той е десинква. Ма той е... Това ауди е 10 пъти по-добро от шафта. Да, много десинква. Е, не ми пука. Той е по-тежък, по-бърз. По-добре ускорява. Дори не знам какво е. Това е А6-тица, но комби. Да, но не е... Това прилича. Това не е игра, майко ауди. Буст! Трябва да се надява, ще се самоубият един друг. Ей са! Топ умря! Ма Василий, каква камбърска победа, ти ми викаш на мен. Каква камбърска победа, бе, брат? Аз е буст, докато те се биеха. Ама той се телепортва! Айде! Бигу, бигу, бигу! Ей! Това му е просто твърде голям, ще да се допадне. Отдре, ако вас успече, не викай. Ела тука, бе! Той ако спечели ще е чудо, защото тази кола няма как да я биде. Ако са двама еднакви скилнати играчи, няма Васил никакъв шанс. Еее, можех да скоча! Можех да скоча! Ела тука 14 рунд. Дроу. Не, не, няма, няма. Уза, Васил! Уза, Васил! Убив Ручго! Айде, айде! Сега ти е шанса! Ти спечели! Мора! Бъсни! Азак! Браво! Бъсна! Оооо! Айде! Айде! Вау! Днес имахме 100% победи! Майко мила! Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!